Следващите минути ще си говорим за грипа. Знаете, че вече на някои места в страната е обявена грипна епидемия, на другите първа предстои. Отново се случи тази година истерията за това как да се лекуваме, трябва ли да се взимат антибиотици. За всичко това поканихме доктор Атанас Михайлов, който ще ни разкаже и как народната медицина може да се пребори с грипа. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Диана, да, ресурс е велик на народната медицина, но преди да стигнем до нея, първо да не се правят глупости, защото трябва народната медицина да оправи осложненията. Нали, показах ви тук едно пресно изследване от началото на януари на 6-годишно дете, лекувано в декември за вирусно заболяване с антипиретик, антибиотик и тромбоцитите му на изследването са 8000, но след 2-3 часа били дори 5000, казва майка му. Какво значи това? Това значи предолна граница 150 хиляди и толкова ниско число на тромбоцитите, риска да се изкърви и това да бъде смъртоносно е голям. Днес, преди да дойда, разгледах пак новините за грипа и чета за смърт на година и половина дете в Добрич, усложнение на грипа. Аз поставям въпроса дали е усложнение на грипа или на лечението на грипа и други вирусни заболявания по тази схема. Безумно е да се прилагат антибиотици на вирусна инфекция, за която има клинични показания. Откъде е дошла инфекцията, мускулни болки и така нататък, това е ролята на специалиста да прецени за какво става дума. Освен това, аз приготвих тук и 5-6 показателя, параметри, които трябва да са известни и да се проверяват от всички в практиката, когато решаваме да се взема антибиотик. На първо място, ако имаме бактериално възпаление, ще се провери от айката. C-реактивен протеин. При норма до 4,5-5 той отива на 50-100-300 и показва, че може би с голяма вероятност имаме бактериално възпаление. Трябва да се докаже бацил, че е причина за възпаленото ухо или гърло и така нататък. И следващата стъпка на какво е чувствителен на кой антибиотик. Това кой лекар го прави това изследване? Кой на какъв антибиотик е чувствителен? Кой личен лекар, докато пише рецепти и така нататък, мери кръвно? Значи, нали разбирате каква е реалността, това казвам? Разговора на две колони, какво да правим, какво да не правим. Така, добре. Какво да не правим глупости. Добре. Антибиотика е безумие. Най-малкото, че се габясва и от считаните за невинни антибиотици, които дават като сиропчета на децата, това означава тотален срив на предния фронт. Носоглътка, урогенитален тракт, навсякъде, защото се унищожават полезните бактерии, които противодействат на вирусите. Второ, получава се и дисбактериоза. Друг проблем, който заслужава по-специално обсъждане, натварва се и черния дроб и така нататък. Ние знаем, че са вредни, обаче какво да правим? Ако не взимаме антибиотик, какво да направим? Как да се преборим с това? Ако имаме температура, ако се чувстваме зле... Тук вече отива в другата графа, какво да правим? Да. Значи, когато действаме, трябва да знаем каква не е целта, какво ще постигнем. Да оздравеем и да отивам на работа. Второто нещо, мотива за нещо, което правим, и третото, средствата за изпълняване на тази цел. Значи, ние трябва да укрепим имунната система. Кога стават най-много случаите с грип и други вирусни заболявания? Когато е най-тъмното време на годината. Като няма светлина, епифизната жлеза се проектира тук, не получава своята стимулация, имунитетът пада и значи едната първа грижа е да имаме един час на открито. За бебета, за деца, за възрастни, за да си наваксаме че това. Те майките и бабите се страхуват най-много от това да изкарват децата навънка. Леле, студено е, ужас. Значи лявата ми колона тук, какво да не правим, глупости. Не е студа, който разболява. Писал съм го в тази малка в книжката. печатни коли книжка. Разболява сринатия имунитет от недоспиване, преработване, неправилно хранене, паникьосване, защото стреса също изяжда сумати от защитните вещества в тялото. В момента се разчита и на това в мътна риба да се лови вода. Примерът със свинския грип. Колко смъртни случая, няма имунитет за него и накрая накрая на сезона 8 милиарда печалба за гигантите, произвеждащи ваксини, противогрипни средства. Добре, дайте да кажем конкретно какво трябва да направим. Пресни сокове, свежове да ги нарека, защото фреш какво значи? Прилагателно. И то на друг език. Сокове, точно така. На първо място морковине, защото той съдържа каротин. Но там нататък може да се редуват с кой каквото обича от портокали, грейпфрути, червено цвекло,
Витамин С има и такъв на прах, който ние вкъщи поставяме в сок, чай, супа с доказани имуноукрепващи антивирусни свойства. Линус Полинг, Нобелов лауреат, 2 пъти се е занимавал с тези неща. Билки. И да не се сещаме за някоя конкретна, популярните билки са с мощно имуноукрепващо действие. Правихме такова изследване в лабораторията на професор Христо Крачанов, ВХВП Пловдив. И ментата, жълтия кантарион, мащърката се оказват с мощни антиоксидантни свойства. Сега подреждам ги така. На първо място маточина, защото тя успокоява и има добри противовирусни свойства. Освен това, салвията с съдържание на етерични масла, които имат бактерициден ефект, може да се допълва към чай от маточина. Непременно е добре в този време да има липов и бъдов цвят в къщи, защото са имуноукрепващи и помагат за изпотяване и сваляне на температурата, ако се е стигнало до такова състояние. Жълтия кантарион е мощен антидепресант и също има добро имуноукрепващо действие, така че примерно 2 стопени лъжица жълт кантарион, половин литър вода, запарва се 10 на минути и се изпива пред деня на 3-4 порции. Смет или без мед? Хубаво е да се подслажда с мед, да му се слага и лимонов сок. Някои отричат меда напоследък, за това ви питам. Да, млечните продукти са голяма отрова също така. Много шизофренични твърдения има в интернет. Благодаря. Къде е Ванчето? И значи, може да има истина, обаче интересувайте се за източника. Кой го твърди? Дали някой, който свише получава информацията, най-честият източник Google. Или става дума за сериозна научна информация. Кажете какво още? Сауна. Сега е чудесното време за сауна. Повишената температура на тялото в сауната може да се стигне до 38 градуса и там има някои правила, които трябва да се спазват. Също така вани горещи могат да помогнат за подгряване на тялото и укрепване на имунитета. Контрастни душове помагат много на хората, които страдат от вегетативна дистония. Студени крайници, длани, стъпала, зъснат навън. Ето го човек. Значи правилото е 30 секунди горещо обливане, 10 секунди студено. Това трябва да се прави 6 пъти и винаги се завършва с студеното. Не съм още, че цвиква се, ще видите, че действа добре. Професор Агарвал, това е един американски професор, индиец по происход, работи в Щатите, изнесе лекция в Банско на една научна конференция, който доказва мощни имуностимулиращ ефект на плодове, зеленчуци, подправки. В фокуса на изследванията им е куркумата, но той заявява, и това в моя сегмент в YouTube, доктор Михайлов, може да се види, всички подправки имат противовъзпалително антираково действие, значи респективно смятайте и противогрипно, противовирусно. Джинджифил, черен пипер, дълъг пипер, лют пипер, куркума и така нататък. Хомеопатия. Говорили сме, това добре, ама нали казва, че трябва предварително да се вземе нещо, общо като почувстваш, а после като вече се разболяваш? Така, значи ваксините са на здраво място правени, септември-октомври, сега ни имаме времето, по 2 съображения. Трябва 2 седмици за пренастройване на имунната система. Които се пият по схеми. Затова да служаваме отделно време за имуностимулаторите. Аз ви казах, недостига на светлина, значи имуносупресия, светлината дневната, имуноукрепване. Движение. Активното движение също с добро имуноукрепващо действие, за което има сериозни научни изследвания в здравните новини на BBC и така нататък. Хомеопатията може да се използва, като ваксините имат такива препарати за предпазване, но може и в разгара на заболяването също да се използва. Какви да бъдат нещата, марки разбира се не мога да кажа, но в заглавието на препаратите присъстват грип или инфлуенца и съответно в листовките и със съветите на фармацевтите може да се направи една лечебна схема как да се действа. Съвсем на финала с едно изречение да ни кажете, ако се събудим сутринта, имаме температура или детенцето ни се събужда с температура, спешните мерки, които да вземем, с едно изречение. Много камфор, обилно намазване на гърдите от шията, докъдето има ребра отпред и отзад, стъпалата, гледаните, увиване с 4-5 одеяла, обикновено след половин час започва изпотяване и ако това се изпълни както трябва, до сутринта пациента е здрав. Дали е дете или възрастен, без значение действа еднакво добре. Добре. Много ви благодарим, доктора. Вярвам, че бяхме изключително полезни на нашите зрители. Благодаря ви още веднъж. Да, много ми хареса това. Точно така.